С решение на парламентарната група на ДПС дългогодишният депутат Рамадан Аталай бе изключен от нея. В кулоарите на парламента съпредседателят на ДПС Делян Пеевски обяви, че в разрез с препоръка на Ахмед Доган депутатите ще подкрепят кабинета с първия мандат на ГЕРБ СДС. Като аргумент той стъкна партийния устав, според който председателят управлява. Пеевски потвърди и за разрив между него и Ахмед Доган, който се опитал да упражни натиск върху него да не подкрепя проекто кабинета Желязков. Личен план? Не. Партиен план? Аз ще изпълня волята на хората. Аз съм председател на ДПС. ДПС трябва да изпълни волята на своите избиратели. Нашите избиратели са ни пратили тук да имаме правителство. Ако нямаме правителство с първия, втори или с третия мандат, ние подаряваме на Путин България и на всякакви спасители. Хората в цялата страна, съм ги видял, искат правителство. България трябва да има правителство. Ние трябва да се грижим за нашите хора. Аз като лидер на ДПС съм отговорен само пред хората на ДПС. Това е спазване на устава на ДПС. ДПС се управлява от своя председател.